Какво кажат, мъже е супер буклук. Еми да, сама се пача, пълни ми думите, който го казвам, казвам ти го пред вас, знаете ли. Ти ще се патиш от този буклук. Не си лошо момиче, казвам ти го честно, не си лошо момиче, обаче си патиш от този буклук. Често ти го казвам. Ти измекяра мръсен. Само ще видиш. Аз няма го говоря. Особено пък сега то стървукът пипни слава малко, тук медии напред-назад, като го дъпнат, само ще видиш. И ти го пожелавам, дано да си остане с тебе. Аз към тебе нямам нищо, разбираш, ме има дразни той, че си мърша, разбираш? Той си е мърша. И такъв си остане. Ей да да послуша случайно да стане някой бъл нещо, да ти не говоря. Какво ще стане сега? А, е нямахме? Дайте. Имаме. Спокойно е геша, не да качаш жнати. Стигате, бе. За председание. Не, верно си, аз стигате. Не, той си гей, аз му го казвам, защото той си църву. Аз ако не пъм някъде отвънка без камери, ще му щупа двете ребренца. Аз си го обичам цец, като си ми много хубав, такъв много симпатичен. Ще си го прегръщам, ще си го гушкам. Много работа си правя с цец. Те от първия ден си има две ръка. Много си мазан човек и смотри. Много макевиш, знаеш. Много работа ще си. Гледай си жената, че скоро време ще напусне. Само колко са вече ще дам. Хората виждат, разбираш, колко мога да направя. Ще го повторя това, което казах. Скоро време жената ще те напусне. И мога да пиеш такива, като мен или някакви други. Ще ходиш така, си свириш някоя механа за 10 лева. Те си мислиш ти. Помни това, което съм ти казал в Big Brother. Те си мислиш ти. Може да го кажеш пред... Може да го кажеш пред цяла България, братле. Не, аз го знаеш какво ще кажа, цеци? За разлика от тебе, Ради Латко, защото ти си ми приятел. За разлика от тебе, мене в 70 000 град, половината град ме познава, а другата половина аз ги познавам. Разбираш ли? За разлика от тебе. Супер. Чули? Господин Църву. Стоян дали шопа, съм господин Никой, дали съм господин Байхо? Браво. Симпатяга. Мале, обичам да обичам. Аз с такива като те се забавлявам, бе, братле. Браво. Разбираш? Аз съм дърпал ги за сандалките, са булки и пикая отгоре, разбираш, чувата си къси. Като виждам какъв си пужек. Защото едно му е си скани. И тук какво да питам от този персонал и ще ти кажа, че 4-5 ребра, разбираш? Браво. Да. И, ти разбираш ли? И какво ще стане? Виж си прическата, виж си походката. Цак, ете, цак, бам. Цак, бам. Виж, цак, бам. Точвайте. Хоп, хоп. Хоп, троп, те му викат. Виж, аз си правя на влизане и ти откъсвам краката от кръста надолу, разбираш? Куда се забавлявам аз с тя? Аз с тя само се забавлявам. Виж, ти имаш. Цецо, на челото си пише, братле, пише така с една голяма беле, такова лепенка. Аз съм измекян. Пазете се от мен. Това пише на челото ти, братле, разбираш? То ти го вижда. Ти си извод малко от това, където пише на него, да се пазиш. Да се пазя ли? От кои се пазя, братле? Чукта рез на един път. Не знам дали ще мога да намеря позиция, извиня. Това ли е само? Разбираш ли? Искам да питам един въпрос. Това ли е само? Еми, бой. Само бой, аз не мога ви разбира. Ама той на страняк е даже и забеда. Айде забеда, айде палачо. Знаеш ли какво ще ви кара два? Палачо, забеда. Един ден, като излезем от тук, ще го аргасам. Много по-голямо густо ще ви стане на двата да се видите и да пиете по една ръка. А, не. Повярвай, ще видиш, ще видиш, че не те. Извинявай, че ще лиши от моята кухня. Че зай, бе, смешник. Че зай, бе, измекяр. Че баб смешник, каже. Изчезва тук, бе, бълък, насран. Ще те оставам. Айде, изчезвай. Айде. Палячо. Чакам те вътре. Довиждани. Кой мъж да ми чакаш на мене? Кой мъж да чакаш на мене? Ето, виж. Ето, кой мъж да ми чакаш на мене? Виж се, виж се ти. Виж се ти, виж ме, разбираш? Кому ще ми чакаш за мен? Ако да си за един път, ще се насериш, разбираш? Ще напълниш гащи, виж, ей тука. Ей тука, ето и дупенци ще го напълниш. Ай, че е от тука, разбираш? Че е? Неговото не. С какво искаш да се премерим? Ма какво си искал да ще правя, бе? Смешник. Кажи с нещо, което да се премерим, разбираш ли? Палячо. Али кажи, бе, палячо. Не е заспала! Моля! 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 Мо
Много хубава целувка. Обичам те, бе, братленце. Показах ли ти какво представляваш? Дай ти ми това. Показах ли ти какво представляваш? Колко си шматка. Искаш ли ти покажа още пъти? Искаш ли ти покажа още пъти? Скажи, ти покажа колко представляваш. Ей, да се дразкваме вама. Оля, Стоян да се в изповедание. Хайде. Сладурче. Такива като е животувам. Сладур. Хайде, правате. Съзнавам в момента, че направих грешка. Оставих се на един глупак да ме провокира. Аз така, целувка не бях виждал да вземе. Ма, яко език имаш от. Много страсти е, човек. Това е... Омразата ми към Цветан е голяма. И тя е комплексна. Значи, мислите, които саботира, дволичието, което играе... Той беше първият човек, който наруши мисията с оковите. След това наруши мисията с целувките. След това... като получихме някаква мисия с някакви проценти и някакви доходи, той се угаждаше и през това време, след като изхарчи парите, продължаваше да бута от рафтовите на другите хора. Аз лично съм го виждал да проси като някой последен смешник, така да го нарека, нали, или измекяр, няма значение, все едно и също е. Това нещо в мен пражда омраза към такива хора, аз някакво се укрия. Такива хора, аз не ги обичам, това за мен не са хора, това са дволични хора. Затова пред всички тая вечер обоснових, че Цветан не е човек, който трябва да бъде съжаляван. Даже ли съжалява, че му се бърна змията? Кой? Шопо. Няма нищо лошо в мъжката любов, бе. Добре, че не става по нея, ама не спи. Това, че аз се държа нормално с него, той само пледира кой е, не знам какво, не знам що е. Въпросът е принципен, че аз си казах нещата такива, които се развеш, то си измекярна, потопил 80%, 50% на първата линия, на първата мисия, 30% на втората. Е, ти го сметни от колко? Е, какво стана тук, аз ма нямаш? А те им прави. Близим се. И ти какво виж чаята туна? Тя да покажа аз как се целува. Ти пък, ти какво се вързваш, не мога да разбера. Ти им го познаваш за какво става въпрос, какъв е луд? Ето той го такова. Добре, да, аз запуши си ушите, аз това права вече, бе. Добре, да, аз трябва постоянно да бягам от него. Псува, обижда, нагрубява, обижда жена ми. Аз постоянно си мълча. Той дори е щастлив, нали виждате? Весели се. Все едно не е имало нищо. Не знам какво трябва да стане. Това Big Brother Family или кетч нещо, или всичко моря от любов. Браво! Много хубаво беше, цирка. Дължиш ми нови дънки. И с тебе повече няма да разговарям. С мен? Не, с него. И по-тихо, че детето още не е заспало.